Как да разпознаем пиян или другиран шофьор на пътя? Голяма част от пътно-транспортните произшествия са по вина на водачи, които са употребили алкохол, са под въздействието на наркотични вещества, не спазват правилника за движение по пътищата. За да се предпазите максимално от такива шофьори, трябва да умеете да ги разпознавате. Бъдете особено внимателни, ако забележите, че водач на автомобил шофира прекалено бързо, шофира прекалено бавно, тръгва рязко, спира внезапно, често сменя пътните платна, пренебрегва пътните знаци, не използва мигачи, не е включил фаровете си през нощта. Видимо се забавлява в автомобила с пътниците си. В случай, че попаднете на водач със съмнително поведение на пътя, отдалечете се максимално бързо от него. Подайте сигнал до съответните органи. Научете повече на framar.bg.